Изцяло подменен ще бъде довеждащият водопровод от станцията до селата Ослен, Криводол и Лик. Това стана ясно след инициирана работна среща между кметския наместник на село Ослен, Криводол Роман Иванов и управителят на ВиК Враца Ангел Престойски. Това беше една инициатива, която я направихме от гледна точка на това, че водопроводът е изключително стар. 53-та година е построен и от тогава няма подмяна 1 линеен метър от нов водопровод. И поради честите аварии, които се случват, решихме да направим такава среща, като споделихме с нашия депутат, който има корени от нашето село, Тихомир Кръстев. По време на разговора бяха представени конкретните нужди на селото и сериозният проблем с загубите на вода вследствие на честите аварии. Обещанието е на господин Престойски за подмяна на централния водопровод, който идва до селото и до Лик, и съответно в момента се правят проектите, но и централната улица, която често аварират водопровода. Поради това, че тежки машини минават, камиони с дърва и по-тежки машини, водопроводът е тернитов. Роман Иванов поясни, че водопроводът е с дължина 2 км и 200 метра до Ослен, Криводол и 1 километров участък по централната улица в селото и 1 км и 200 метра до село Лик. Какво предстои от тук нататък и как ВиК Враца и управителят Ангел Престойски ще изпълнят поетия ангажимент? По-скоро каза, че ще дойде в близките дни да го обсъдиме на място тук, на терен, да прегледа множеството аварии, които се случват. Даже и в момента има теч. В момента си тече на самата улица. Самите снатки са с гумени уплътнения и те са изгоряли, един вид да го наречем, и оттам най-често остават течовете. Но и самите тръби, имаме парчета тръби, в които през цяло е процеп и тя си извира водата и много големи загуби има. От своя страна, община Мездра се ангажира да преасфалтира цялата главна улица след ремонтните действия. В селото са убедени, че след подмяната на водопровода вече няма да газят вода, а да ходят жадни, авариите в селото драстично ще намалеят, няма да има загуби, а хората ще имат достатъчно и сигурна вода във всеки дом. Електроразпределителната мрежа Запад предупреждава за зачестили и изключително опасни кражби на трансформаторно масло от техните съоръжения. Източването му или увреждането на оборудването крие директен риск за живота и здравето както на извършителите, така и на хората в близост до съоръженията. Това е предпоставка и за сериозни пожари, токови удари и тежки аварии, които могат да оставят без ток хиляди домакинства. От дружеството подчертават, че трансформаторното масло категорично не е предназначено за гориво или смазочен материал в автомобили или селско-стопанска техника, а употребата му крие риск от повреди, инциденти, замърсяване при разлив и опасни ситуации за водачите и околните. За Медиа Плюс ръководителят на оперативен център Мездра Георги Васков уточни, че на територията на общината не са извършвани кражби, но предупреди хората да бъдат отговорни и да избягват подобни действия. Гражданите и кметовете на населени места могат да подават сигнали на телефон 112 или към МВР при забелязване на съмнителни лица или действия в близост до трансформаторни постове или други електрически съоръжения. 119 кандидат-гимназисти в община Мездра се явиха на националното външно оценяване по български език и литература на 17 юни. Седмокласниците писаха по вариант 1. Те преразказваха текст за честността и справедливостта от името на героя на младия български автор, сценарист, писател и историк Христо Раянов. На същия ден се проведе националното външно оценяване за 10-класниците. Общо 102 ученици в общината се явиха на изпитите. По български език и литература 10-класниците писаха върху едно от най-силните и въздействащи произведения на Пейо Яворов, стихотворението «Арменци». Днес се проведе изпитът по математика за 7 и 10 клас. Седмокласниците писаха по вариант 1.
Изпитът от националното външно оценяване по математика за 10 клас се състоя от 18 задачи. Резултатите от националните външни оценявания в 7 и 10 клас ще бъдат обявени до 1 юли. Втора част на съвместната изложба на Силвия Петкова и Теодор Вешин е подредена в община Мездра. Творците представят още 10 от своите произведения, 6 живописни и 9 графични творби. Повечето от платната, включени в изложбата, са изпълнени с класическа техника, маслени бои, акварел, рисунки с туши и перо, но има и по-модерни, сред които и дигитално изкуство. Първата част на изложбата беше открита в края на април. Ето какво споделиха младите художници. Изкуството ни допълва във всеки един момент в нашия живот. Първоначално срещата ни е свързана с изкуството и то върви ръка за ръка по време на целия ни съвместен живот до този момент. Нейното творчество се различава много от моето и самия и стил на изразяване върху картините играе важна роля това да мога да постигам по-голем хъз в изобразителното изкуство. Именно тя е до някъде и вдъхновението, което ми дава за да продължа да рисувам и да създавам и да творя все повече и повече. Именно тя даже ме научи да творя до степен, която да виждам духа на картината, самото творение, да изразявам повече емоция в картините и заедно да градим. Изложбата може да бъде разгледана до края на лятото в фоайето на втория етаж в сградата на община Мездра. За втора поредна година Мезненското село Руска Бела ще бъде домакин на Националния фолклорен фестивал за народно творчество под наслов "Откакто свет светува, в Руска Бела се пее и танцува", организиран от Народно читалище Подем 1928 година. Културната изява събира участници от Северозапада и други региони от страната, които представят богатството на българските народни песни, танци и обичаи. Първото издание на фестивала събра над 30 самодейни състави с над 400 участници. Певчески групи, танцови състави, ансамбли, индивидуални изпълнители от 21 населени места в Северозапада, които представиха богатството и многообразието на българската народна песен, музика и танц. Как върви подготовката и какво е новото във втория национален фестивал, разказва Силвия Митова, секретар на читалището. Подготовката ни за фестивала тече усилено. Подготвяме се. До момента са подали 33 групи. По-различното тази година ще бъде, че участие взимат младото поколение, децата, което ни радва, защото българския дух го предаваме на младото поколение. Силвия Митова допълни, че въпреки трудностите, най-вече финансови, с помощта на хората от селото и местни фирми ще успеят да се справят. Културното събитие ще се проведе на 20 юни събота, през целия ден с дефилета, изпълнение на самодейни състави и традиционни кътове, включително хайдушкия кът. Тази събота в Мездра ще се проведе базар на книгата. Събитието събира на едно място автори, издатели и запалени читатели. Посетителите ще могат да открият най-новите заглавия на българския пазар с големи отстъпки. Освен щандовете с литература, в рамките на базара са предвидени и срещи на живо с популярни български писатели, сред които ще бъде и познатият на аудиторията Къци Вапцаров. Хората ще могат да открият книги от всякакъв жанр, а за децата са подготвени специални изненади. Книжното изложение ще се проведе в зоната за култура пред Народното читалище Просвета. На следващия ден, в неделя, в Мездра ще гостува един от най-нашумелите автори в момента – Васил Попов. Той ще представи последните си 2 книги.